Всеки ден спасяваме човешки живот пред камера, но в реалността има много деца, до които не можем да стигнем. А те имат истинска нужда от помощ, защото в опасност е тяхното бъдеще. Всяко дете заслужава обич и грижа, безопасна и приобщаваща среда, за да развие потенциала си. Никое дете не заслужава да живее откраднат живот. Добрата новина е, че можем да помогнем. Станете благодетел с месечни дарения от 5 лева през мобилния си телефон. Изпратете SMS цифра 5 на 10-21. Нека бъдем част от положителната промяна на всяко дете. Сега.